Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на Squid Game. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по коментар. Преди да започнем с тази игра, ако искате още на нея, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме зидете всеки ден. Да ви напомня, че днес в 21 часа съм нажил във фейсбук страницата ми, ще бъде направен аукционът за имота и плюс ще бъдат вкарани най-вероятно още няколко колички, така че не забравяйте да дойдете на днешният стрим, ще има само единствено ролплей. Ако успея преди това да се организирам, ще направя и малко цест, но не е гарантирано. А сега ви пожелавам приятно гледане. Да ма бъга две! Когато оригиналната версия е да. Майко, мило 80 човека! А, лобито наше от кога не се е пълнило толкова, между другото. По принцип, последните пъти, когато съм снимал, максимум до 50 човека се е пълнило. Еми, що? Да си играеш бе. След като спряха да правят апдейти, хората спряха да играят. Тия са има апдейти, глед, 88 човека. Човек! значи, може би първите ми два епизода само имат, близо 100 човека. В момента това е цяло чудо, Гери. 94, майко мило, 95, 96. What? Наградният фонд ще бъде брутален в момента, ако изобщо да стигне до финала да е. Но при толкова много хора е по-лесно да се стигне на финала, между другото. Човека с най-много победи е 7, аз съм с 4, така че, а, значи, нали, easy game is life. считам се за ветеран. Аз нямам победи, между другото бях направил една победа и не ми, не ми е зачело, ако си спомня, даже с теб играх. И направих една победа. Може, може. И не ми е зачело. Браво! А, а какви какво е това, бе? Бия гард. Са, не, само бия плеер може, Що? Ако ти се падне, ще ти го изпиша. Аз последния път бях фронтмен и беше много яко. Та аз предния път влизам такъв с нови и гледам фронтмен ми дава да съм. Реално мога да спирам грин лайта и ред лайта и някакви други неща. Някой вече умря. А това е <laughs> кога, да? е то черно, Ясно. Ле, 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 ле. А реално фронтмена печели колкото и този, който завърши на първо място, без да прави нищо. Така нали Там пипа е? някакви неща, да. Е, а реално ако се паднеш фронтмен, по-добре стоя в и ще си прибереш а, в някакви 10 бона. <laughs> Айде газ. Качери са ги горе? Сега са с снайпери. О, да, верно ти са ги убиха с тия, брат. О, серя. Да, да, това са го подобрили. Тръгваме, да внимавай! Не ми се иска да умирам веднага. пълното Тихо. е около 5 секунди и си спомням. 8. Двама. Страк, так, так. Трима. Това мръдна. то мръдна. то мръдна също. Охо! Абе, бая хора си заминаха. Ара бе! What? Ара дай ми грин лайт. Гледи <laughs> ги! Това е мърда. What? Как, как, как не умира бе? А, добре, умря. Аммм... Um... Игра? Нещо... Шо... Ангеле? Си, Не знам. А, сетиха се! Газ. Айде газ! Газ! На Макс! Това <laughs> е котсто. Дай ми, дай ми, дай ми, дай ми, дай ми. Дръж ме, дръж, дръж. Минах! Йес! Yes. Минах. Опа, изненада! Малко се бави в момента заради този апдейт. Леле, гледай колко човека са загътнали. Хе-хе-хе! <laughs> Награден фонд 5, да, бора! Нещо, Майко <рък> мила! По принцип а, стоеше на 2000. Преди. Е, нищо да сега са бисквитки. Те ще умрат още. Между другото, вече фронтмен избира а, на кое е такова каква бисквитка трябва да бъде. Е, в сериала можеш да се влизаш там да си избираш, бе, брат. Е, така да и ти си избираш, ама и фронтмен избира на кое място каква ще бъде. А, ясно. И смисъл като види някъде, че са се набичили 100 човека и <рък> слага там чадърчето. Добре. Ето сега, а, в това време, мисля, че той о пред... да, в това време той определя на кое такова какво ще бъде. Йо. Айде да видим. Аз ще плана фа... четвъртото. Е! Е, сега ще видиш от отрънпа... трънта на глок ще отидеш. Да видим. Ай. What? Ааа, какво е това, бе? А, Нова форма? What? Тия вторите ще се минате го. Я е, да имаме Ангел, а... какво стана? Аз не виждам! А, а тръгваш! <laughs> Добре, си. Да Просто си го познаш, ще ми е Какво е това, моето бе? Махна ли са чадъра. Интересно. Гледай какво става. Е. За първи път виждам толкова много хора да правят бисквитки. Кога почваме? Ето. Брат, те са го направили някакво много по-странно. Чай, че вече го научих без виск. Колко Браво, пъти да го чупа? Около пет пъти май. А в момента са го 5, направили 5. доста по-лесно. Триизмерно е. И се вижда. Готов съм. Изи пизи, лемън сквизи. Девет човека Бай, са заминали. Награден фонд 6800. И не ми пак толкова. Някъде към 13000 ще бъде накрая. Много добре са го направили обаче. Ето гледай и са. Аз съм в а, тим 3 съм аз. Ти къде си? И аз съм тим 4. Добре. Тим 4 съм аз. А, лошо! А, не, чакай, къде съм бе? Не знам къде съм, брат ти може и да, може и никъде да не си. Аз не те виждам. Е, бах ти вързията! Ето е, <laughs> Дали знам, Поне знам, че няма да умреш. Проблема е, че аз може би мога да умра. То... Къде съм? Не съм на първата игра, нали? Аз, аз по... не участвам на първата се, игра. Кликаше се, да. Лелей! В момента е доста по-спорвано от преди. Не печели само тим едно. Де, Че преди беше де, твърде лесно. Ти ме Ной, и печелиш. Да са си бърз. Ау! Айде! <laughs> Айде! Един я се спаси, виж го къде читнал долу. Ау, <laughs> <laughs> uh -oh, аз съм. Ето ме. Аз, не... аз съм отясно. Oh! Делит. Ангеле, стискай ми палци, стискай ми палци. И аз май съм отясно, бе, стой. А, да, аз съм тука, бе. Тука ли си? Как ще кликше? Клик да ага. бар. Ангеле, губим! Няма бе. Ангеле! Ими го три точки с брат, нали на зеленото? GG. Нали, нали на зеленото бе? Брат, как загубихме бе? Не знам. О Ох. А, с тебе съм. Добре. Тим 3, пак ли бе? Как си Убежа? скача? Ужас. Ето бе, ти скачаш. До мене си точно. Аз не се виждам, брат. Точно, до мене си, Кьоравец. Не бе, наистина не се виждам. Трети ред. Трети ред, тим три, тебе те виждам, аз себе си не се виждам. Не знам, обаче видях, че имаме момиче в отбора, което не ми харесва. <laughs> Мале, има човек, който е платение с 25 победи. Ужас. Този не Много съм го кажа, забелязал, ама да, да. А, това он е он костюмарчето. Не знам, обаче а, виждам как а, този от е отбор. Този от дясно отбор подава. Опач, да, айде лека да. нощ. А виж го. Е, Гарда е хепи. Така. Айде, Ангеле. Пак, от Пак сме от тази страна. Виж, нищо ни да. е лидер. Ама, защо с толкова малко един с човек? Не, не знам, и те са малко. Айде, а, не. Ангеле. Леле, Оп, аз не зачетах нищо. 40. 50. 40. Ус! Ус! О, убие ме и с 100%. А така. Айде. Мачкай! Много добре. Добре, Поза, от половината се отдаваха. Тракер, да, ето го. Майко е мила, -е -е -е. не, продължаваме, продължаваме. А, това, това ще отбораме, После, а, Лес някакъв си. Тука ли е? Да, тука е. С 21 победи. Леле, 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 леле. -ле Дес има горе в касичката ме. А, опасявам се, че този ще има кил или пушове на Стаклата И тъй като е Пейтуин най-вероятно така и ще спечели. Не, или ще ни не, не не, заколи не. с нож, или ще ни изблъска. Според мен. Или дори да умре, най-вероятно ще има ревайв. Колко човека сме реално? Аз не видях. Има шанс да, да не... 15, ми някой няма да се падне с никой. А да се падна с някой момиче, или най-добре съм. аз ако трябва да се с момиче, трябва да си ти. <laughs> Това падне, <laughs> бебе. Айде да видим. Микел Рейтър, game. А, аз момиче съм! Аз съм Соня! Е, аз съм Соня, който си е платил тракера! А, е, как да го бе са това? Бич? Да, ето го, ангел! <laughs> Рип, ангел Така... What the fuck? А, брат, те май са го променили това нещо. Как си играе, бе? Така, едно на нула за мен. Marbles 3. Ага. Хайде! E, е, бъгна ми! Switch yes. камера? Yes. Как се как се, как, се как това? Ага. Ами аз май спечелих. Oh. Да, Shoot. тази не мръдна. Тази не мръдна. И аз не мръднах, брат. Ангел умря. Ангел умря. Салам, тигра! Ангеле, що не го убиве? Ама какво да не го убия? Той си плаща, че човек той направо ми каза не мърда и аз нямаш какво да направя, човек той си плати 25 Това е, го парализа, между другото, преди два дни получих съм на парализа, мале. Отдавна гадна не ми летва. се беше случвало. А? Гадно ли е това? Да, гадно е. Така, айде ангеле, стискай ми палци, останахме 8 човека, 11 360. Срещу Герго това е. как ходи бавно бе, такъв тежък <laughs> маняк Випаджия, Ама само 25, 21 победи. Този Райан с а, 4 -те? не. Аз съм единствения с малкото победи жив. Мене ме е страх само да не ме блъсне. All of Аха, този заплашва, че ще блъска, така ли бе? Хей, hey, маняк, само не е заплашвай, че... Ангеле, гледай, последното е в дясно, помни! Записай го в Дискорда, моля ти се! Кое? А, добре. Последно в дясно, предпоследно пак дясно! Аха, <съкъл> то <Това> ме ръгобъсна! <съкъл> Последните две дясно. Да. Така. Този блъска! А, не. мислих си, че този, който е платения, ще блъска, ама то... Аааа... Падна. Второ дясно. Аааа... Четвърто дясно. Четири дясно. Трето. Този се преби. Чакай. Дясно, дясно, ляво. Дясно. Да, това го записа, нали? Ето виж какво съм Дясно, записав. дясно. Последно ми предпоследно. Да, и пред, предпоследно. Не. Така. Ето да е. Стой а, сега. Трето дясно. А, трето ляво. Стой, стой, стой. стой, стой дясно. Няма да бързам. Четвърто дясно, ама е това тука четвърто. Дясно. Дясно, дясно, ляво. Опа. Пето. Не, четвърто лево. Чай да не се прибия. Следващото е пето, нали така? Така. Сега. Това е ляво и другите ги знам. Само едно Знаеш ми трябва. Само едно ми трябва. Е, това е отпред пред този. Ама мене ме е страх. Този да не ме блъсне. Знаеш какво? Мога да го щупя по принцип. Ох. Ще изчакам, и имаме време. Не бързаме за никъде. Единствено ме страх да не се хлъзна, че миналия път малко се пребих. Кой е няма да се хлъзнеш, как се хлъзнеш? Ама ти бъди внимателен, нали? Тази ако е ще избута. Да, избут. Знаеш какво? Искам да си подсигуря играта. За тази работа. А... Какво направи, бе? Щупих го. Искам да си подсигуря играта. Ой! Виж го! Е, предпоследно са дясно, бе. Айде! Айде! Падни ма! Тя не май не го бързи, запомни! Е, <laughs> е, е не, не запомни, запомни го! Демит! Yeah, Добре! А! Маре, видя ли я? края. накрая! Е, Ей, затова <laughs> ти казах! Грико, <laughs> бе! Мизерник, не! Да, бе! Не! Моля ти се смени! Как блъска, маче, ужас! 21 победи смени, моля ти се играта бързо! Ще припадна! <laughs> Добре, сърцето ми спря! Оле, майко ми, Аре, да И тука е трудно сега вече! А не, видях Сай, колко е наградния да? фонд. Предния път загубих. Направо ми да, ще... да се обеся някъде. <пиш> Кой нали е, сега го печелиш? Та е слабо. Печела ли го, Ангеле? Холи фак, това Да, да, с 21 победи. Ааа, oh, тук ще избият. О, oh, не. Това ще бъде сега... Много no, ковче. No, no, no. Good luck. Спам. Плас, плас. Не, умрях. Не, не, не. А! Стой! Живееш бе! Пих, пих! Да, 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 то като паднеш веднъж, ще умираш. Йес, йес! Yes, yes. Айде! Чи А Ай, аз, аз трябва да мина тука май. Или не то. Приключи. Лека Топатич. нощ! Малък човек, изтръпнах. Изтръпнах. Пачки по стотачки. Как ми дропва отгоре това? 12 палки заедно. Повече от 12 са. 12 Ус! 12800, 12 800. Не е добре. Пак бия да. И сега си купя носче с тия пари. Мост, гард. Еми хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така и искате още Squid Game с Angry или с който и да било, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите един коментар и да се абонирате за моят канал, за да месите всеки ден линк към всичките ми социални мрежи. Може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!